Не мога да му ровам. Добре, съгласна съм, това е против моето как. Аз не намирам работници, Добър ден. Здравейте. Може ли само за нуждите, за мои нужди, на човешките нужди, вие сте на работа като длъжностно лице и аз имам право. Да снимате длъжностно лице. Защо да не мога да снимам? Нямате право. Аз съм човек. Мое конституционно право е да откажа да ме снимате. Вие сте на работа в момента и вие изпълнявате служебните задължения на и аз отказах, той в момента полицията. Така, не е така. И аз искам да ви кажа, че съобразно Конвенцията за правата на човека, искам да ви кажа, че аз съм човек и не се обръщайте просто към мене с господин. Аз просто исках да ви докажа, после когато продължат разговорите, че аз съм ви уведомил за моите човешки права и че аз ви се представям като човек, нали така? Точно така. Добре, разбрали сте ме. Установяването на самоличност се установява с документ за самоличност. Не мога да установя вашата самоличност. Той в момента прави лайф. Разбира се. Ето, Разбира той се. снима в момента. Добре. Аз ви казвам. Добре. Ако Спрете записа, господине. Спрете аз не записа. съм господин. Аз съм човек в момента. Спрете Вие записа. разбрахте ли? В момента аз съм униформен служител. Не ме снимайте. Не ме снимайте. Точно така. И се занимава. Казах ви, не ме снимайте. Какво не разбрахте от цялата работа? Вие ли сте представител на закона? Вие сте